это истинно прекрасно. Истинскую цыганскую ляту на целую эту страну. От Вилин до Вечорин. Как то у Целистра, так и до Петрич. Затова, ако имате возможность, просто взимайте малка кручка и магаренце и се разходете до близката градинка или поне до НДК. Ако нямате, просто идете на излет до ромската махала, но преди това не забравяйте да оставите всичко ценно в къщи. Температурите наистина ще са по-високи от нормалното, което няма нищо ненормално в това, защото в тази страна всичко е ненормално. За София температурите ще бъдат от 35-37 градуса, а по морето доста по-низки, но това не означава да не ходите до морския бряг. Напротив, ходете от Каварна до Синеморец. Морето е ваше. Просто си сложете топли зимни дрехи, обувки и, разбира се, се изкъпете. И един съвет от нас. Не влизайте по-навътре от Шамандурите и внимавайте, защото и през зимата по-голямата част от плажовете остават неохраняеми. В планините няма да е нито за българи, нито за роми, може би само за йети. Шегувам се, времето ще е прекрасно. И сега се шегувам, времето ще е лошо и това е една прекрасна възможност да се отдадете на автотуризъм. Просто идете с колата до върха, запалете климатика и се радвайте на прекрасна гледка. По този повод ви показваме и поредната снимка от рубриката «Аз репортер». Благодарим ви. Очакваме и вашите снимки. Това е всичко от мен. Останете с програмата на